Добър вечер, уважаеми зрители. Вие сте с телевизия СКАТ, предаването Рай Лиад, с мен Желяз Турлаков. Ето, че отново е петък, ние сме заедно. Подготвил съм трима гости, трима интересни събеседници, с които ще разговаряме тази вечер на обичайните за предаването теми. Първата част ще ви срещна с един млад мъж, един млад човек, който е преодолял своята собствена зависимост, тръгнал е по пътя на възстановяване и не само това, но към този момент той участва и в проекта на Ново начало, Разговори от първо лице, като се среща с други млади хора в страната и разказва своята лична история. След това тук при мен ще седне Диана Ремесал. Тя е била наш гост, директор на програма Бетел. Но повода този път, по който съм я поканил, е една неприятна ситуация, свързана с нейният син. Нейният син, който е аутист, но преди седмица-две попада в една нелепа ситуация, в която известна автобусна фирма отказва да го качи и да го превози от град Варна до град София. С нея ще разговаряме на тази тема и ще се опитаме да разберем повече за цялата ситуация. Доколко е морално, доколко е правилно, присъда ли е това да бъдеш аутист. И в третата финална част на нашето предаване ще бъде мой гост Стефан Бакалов от агенция Митници, с който ще говорим за новите дроги, начините за трафик, синтетичните дроги, всичко ново и интересно свързано с тази тема. И така, в първата част, моята история. Казвам добър вечер и здравей на Иво. Добър вечер. Иво, ти си бил наш гост. Тогава разказа своята лична история, свързана с зависимостта. Този път искам малко да насочим вниманието на нашите зрители към проекта Разговори от първо лице, в който участваш и ти. Уважаеми зрители, проекта Разговори от първо лице е един вече повече от 5 годишен проект, който програма Ново начало изпълнява в почти повечето градове в България. В едни директни срещи с младите хора, основно ученици между 8 и 10 клас, 11 клас, подрастващи или така наречените хора в риск. Това е директен тип, британски тип превенции, в който не се предлага суха статистика, не се предлагат просто чисто информативно някакви материали, които биха били полезни на някакъв по-друг етап, но се говори директно от позицията на личния преживян опит на хората, които са минали по този път. Програма Ново начало смята, че това е най-ефикасният, най-дълго оставащ в паметта и в емоциите на младите хора начин, по който ние можем да кажем не правете това, не правете нашата грешка. Какво послание отправяш, Иво, когато се срещаш с тези млади хора, когато разказваш за своя опит? Какво искаш да им кажеш? Какво искаш те да чуят? Разказвам им моята лична история и през какво съм преминал през годините, употребявайки и един мой погрешен избор. Когато аз бях на тяхната възраст, как може да промени живота ми за бъдещи, за дълги години. Когато им разказваш тези истории, така струва ли се, че те те чуват? Интересно ли им става? Какво им разказваш? Понякога им е интересно, понякога не. Както и аз, като бях на тяхната възраст, когато се идвали да са правили в моето училище такива превенции, не ми е било много интересно. Но това е по-различно, така, защото и ти, както и другите момчета, заставате с лицата си, разказвате вашите лични истории. И все пак това е ценното, това е важното. Личният опит. Да, личният опит и аз, разказвайки моята история, в повече от училищата, нали, децата остават заинтересовани, задават въпроси. Какви въпроси те задават най-често? Какво те питат? Най-честият въпрос беше как си набавим пари, употребявайки. Да, сигурно в техните глави това е така необяснимо, защото родителите сигурно им дават по 2-3-4 лева на ден. Добре, но ако така трябва да направим разговор по-сериозен, кои са тези грешки, които ти си направил на тяхната възраст и как се опитваш да им го предадеш като опит? Какво им казваш конкретно? Кои са скритите капани на тази възраст, рискова, за която ние знаем? Какво да не правят?
Аз се опитах, когато започнах употребата, исках да бъда различен. Имах ниска самооценка, бях неуверен, исках да се харесам на по-големите връстници и нали се опитвам да достигне до тях това послание, че вече не е модерно и... Ние знаем от статистиките така и от анкетите, които сме правили през годините, че в особено възрастта 13, 14, 15 най-големия риск естествено са алкохола, марихуаната, но последните години и синтетичните наркотици, амфетамини и производни. Ние знаем, че това се случва. В нашето общество битува така малко една неяснота или по-скоро двупосочни са информациите, които идват по отношение на тревата. Аз мисля, че това все пак би било риск за един млад човек. Ти какво им казваш по този въпрос? Или как е било за тебе? Може да кажеш и за тебе как е било на техните години. Като всеки един зависим, нали, който е достигнал до по-тежки вещества, всеки един е започнал с марихуана, напълно не осъзнавайки, нали, какви рискове води марихуаната и какви последствия след себе си. Ама сега има и такива организации, които веднага ще скочат, нали, ще кажат, вие сега така внушавате на хората, едва ли не, че това не е... Ами който и зависим да попитаме как е започнал, всеки ще отговори с марихуана и с алкохол. Ти с това ли си започнал? Да, започнах с марихуана и с алкохол. Мисля, не си бил болен и не си се лекувал с медицинска трева? Не. Защото има едни хора, които веднага ще кажат, да, но тя... Ние, уважаеми зрители, това не е предмет на нашия разговор и въобще не обсъждаме това, но ние знаем, че когато един човек е на 13, 14, 15 и започва да пуши трева, това е проблем. Запомнете го, това е безусловно проблем. И тук не говорим за болни хора, които се нуждаят от някакво медицинско приложение, нали така? Да. Окей. И когато им го казваш, какво? Те ти се смеят или си казват, а то сега ми говори някакви неща, които... Ми, по принцип, децата, които употребяват марихуана в училищата, гледат на присмех. Това, че някой ден марихуаната може да ги доведе и тях до моето положение, в което бях. Тия, които не употребяват, на тях им е интересно. И те наистина са с интерес слушат. На колко години си? На 26. 26 от... Откъде си? От град Русе. Колко време си чист, казвам на наш език? Година и 21 дни. 21 дни. Това е страхотно. Аз наистина ти пожелавам да направиш още 10 пъти по една година и 20 дни. Но, виждаш ли себе си така, като човек, който преодолявайки своя личен проблем, помага на други хора? Това какво ти дава на тебе? Като... Ми, това ми помага на мен самия, защото аз докато се друсах, обичах да взимам, да обвинявам хората, да критикувам. Докато сега това да отдам за някой ми носи на мен удовлетворение. Това, че мога да бъда полезен на някой, защото на мен на времето нямаше кой да ми помогне. Единствено преди година, когато потърсих помощ в терапевтична общност ново начало, за пръв път усетих истинска подкрепа и в лицето и на приятели, и на екипи. Аз искам да ти пожелая най-искрено успех, като успеха го разбира изцяло в чистота и в това да продължиш да следваш този път, да си жив и здрав, успешен, чист и тази дейност, в която и ти се включваш, да стане съществена част от твоя живот. Уважаеми зрители, разговор от първо лице е наистина проект, който се оказа доста успешен и нужен, ефективен. Използвам предаването, за да благодаря на всички онези общински съвети по наркотични вещества, които през годините са ни съдействали, партнирали, канили. За да не пропусна някой, ще изборя градове като София, Пловдив, Варна, Бургас, Димитровград, Кърджали. Буквално преди 3-4 дена програма ново начало посети и град Смолен, за което най-искрени благодарности в лицето на госпожа Мария Славчева, кмета на град Смолен. Били сме на много места. Враца, Силистра, Шумен, Разград. Другия месец предстои да бъдем в Ловеч, след това в Хаско. Това е начинът за
преодоляване на подобни проблеми. Нещата трябва да се говорят директно, честно, без заобикалки. И в следващата част, в следващият разговор с госпожа Диана Ремесел ще обърнем внимание на една друга тема, която според мен също изисква и налага нашето честно и искрено говорене. В същата рубрика «Моята история». Преди седмица-две се изненадах изключително, неприятно разбира се, от това, което чух. Аз разбрах за тази история от една друга медия. Буквално преразказвам ситуацията. Синът на Диана, който е аутист, трябва да пътува от Варна до София с автобус, както казах в началото в анонса, на една от известните фирми автобусни в България. Това се случва някъде нощно време, през нощта. Той трябва да пътува през нощта. Естествено, той има билет. Той е сам, т.е. никой не го придружава към този момент, но ситуацията общо взето е следната. Той влиза в автобуса, там се получава някаква ситуация, неясно каква. Сега ще се опитаме, нали, директно от госпожа Диана Ремесал да разберем каква е тази ситуация. Шофьора реагира остро, реагира за мен изключително, как да кажа, нагло, като отказва да превози този пътник, защото това е все пак пътник, това е човешко същество, който освен всичко друго има и билет, нали, той не се качва гратис. Там се разменят реплики, псовни, той бива обвинен в това, че е наркоман или кой знае какво друго. И в крайна сметка той прекарва следващите часове, ако не се лъжа Диана, там, сам на въпросната автогара. Да. Можем само да гадаем и да си представим какво е изпитвал, как се е чувствал. Но, казвам, добър вечер, здравей, ти си ни гостувала. Здравей, Жиле. Госпожа Диана Ремесал е директор на програма Бетел. Това е организация, християнска организация, която от години, не само в България, но и в цял свят, също работи в сферата на рехабилитация, подпомагане, подкрепа, ресоциализация на хора, които са с зависимост. Тоест, ние се борим на едно и също поле. Мене това лично още повече така ме засегна в цялата ситуация, защото си казах, не може на такива хора като нас да ни се случват такива неща. Разкажи сега за нашите зрители, каква е тази ситуация, какво се случва всъщност? За съжаление, случва се и не за първи път. Не на мен специално, не на моето дете специално, но се случва често. И ако съм тук или въобще някъде говоря по телевизия и така нататък, идеята ми е да се прекъсне тази зловредна практика, защото може да бъде детето утре на всеки един от нас. Или дори с всеки един от нас да се случи като потребител, като клиент, като човешко същество. И така, онази нощ, това беше един от последните дни, всъщност последния ден, неделя срещу понеделник, от празниците, които бяха 3, 4, 5 март. Той си беше закупил билет за през нощта, тъй като само тогава имало места. По принцип той е аутист и държа да подчертая, че той е с синдром на Аспергер, тъй като в аутистичния спектър има разлика от всяко едно дете, всеки един индивид е различен. И това с какво го прави по-специфичен? Малко, за да обясним на какво значи този синдром? Всъщност това е състояние. Както аз съм руса, ти си тъмнокос и така, всеки един от нас е различен. Така при всъщност хората с различен характер, с различни възможности, това е синдрома. Той не е болен. Това значи, че някаква по-тежка или по-лека форма или няма такова? Това е в корта, най-високия корт всъщност на аутизма, който е малко по-различен от нас. Среща затруднения в социалното общуване, но интелектът му е изключително запазен. Разбирам. Висок интелект. Студент е. На колко години е твой син? На 23 години. 23 години. Добре. И в онази нощ се случва така, че той трябваше да пътува. Непрекъснато държахме връзка. Имаше хора до него, наши близки. Той не е оставен просто е така да бъде сам. Имаше наши близки, с които той до известно време е бил. След това си слага в ушите музика, слуша си музика и на никого нищо не прави. Характерното при него, че въобще аутистите някакъв предмет държат познат, който да им е така да ги успокоява. И той държи от 6-7 месеца на лъжица.
Преди държеше едно камъче, много специфично, не знам къде си го беше взел, но това камъче, ако изчезнеше, просто наставаше паника голяма. Но камъче е с бобово зърно, като бобово зърно, някакъв камък. Нали, аз съм гледал филми и така, някои от тях държат пък снимки на, или така изображения на родителите си, на близките си. Нали, да, нещо познато, трябва за това, да се успокоява. Да, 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 има връзка. Имаш с емоциите. Имаше един атлет, просто не сега, съжалявам, че не съм взела името, не си го спомням, но той спечели олимпийски игри и си държеше камъче в ръката. Щом това го успокоява? Да. Да, това е лъжицата, за която стана въпрос, нали, компанията. И какво става сега? Той идва автобуса в един момент и... Качват се всички пътници. Така. Аз го разпитах, всъщност той чак след 5-6 дена започна да говори, не веднага. А ти чуваш ли го през това време по телефона, докато той се качва? И цялото време си говорихме. Вие си говорите, да. Той ми каза какво слуша, че имало там хубави момичета, обаче не знае как да ги заговори и така. Въобще говорихме си. И казвам, добре, отиви да не си изпуснеш автобуса, най-късно 15 минути да си преди това да си там. Качват се, той дори е бил вътре в автобуса. Той се качил всъщност. Да, качват се и при проверката на билетите, неговия малко бил смачкан. Явно водата може би се изляла. В плика имаше вода, два круасана и дрехи за преобличане, защото беше на гости. Там да речем, че е и такова. Какъвто и да е бил билета, си е бил редовен имаше билет. Имаше си билет, да. Закупен билет. Да, и с тапите на ушите, нали, музика си слуша, с слушалките и шофьора явно се усъмнил, че нещо е съмнителен, защото той си носи качулка на главата. Така се чувства по-сигурно и не му падат, не че е по-сигурно, просто не му падат слушалките от ушите. Да. И шофьора нещо усъмнява, той обаче в момента, в който аутиста е това, че дори да му кажеш не прави това или с малко по-различен тон, той изведнъж се стряска, затваря се и вече може да може да замълчи и край, да не говори повече с този човек. Те са изключително сензитивни, още дори да не си казал думи, те те усещаш този човек си. И явно нещо се е случило, не знам точно какви реплики са се изговорили в автобуса, но той е бил свален от автобуса. Обажда ми се на мен, това бяха около 5-6 минути преди да потегли автобуса. И ми казва, ми свалиха ме, не ме качват на автобуса. Казвам, какво си направил, нали, като всяка майка? Какво направи? Какво стана? Какво ще правя сега през нощта? Дай ми бързо, включвай високоговорители да говоря с шофьорите. И той, чувам го по телефона как говори. Казва, ето майка ми, говорете с нея. И аз чувам двама шофьори, значи двама човека, които си говорят. Чуха се ужасни вулгарни изрази от типа какви на... Какви думи? Псовни ли? Ами на майка ти, не знам си къде го пратиха, обаче въобще не пожелаха да разговарят с мен. Това аз го чувам по телефона. И чувам след това как автобуса потегля. Това го изрича шофьора, най-вероятно. Това го изричат двамата шофьори. Значи, да, аз не знаех дали един или двама, значи аз чух двама човека. И той каза ми, ето те затвориха вратата. При което аз изпадам в буквално първи момент паника. Изпадам, защото си представям той какво ще се случи. Той не знам как ще реагира. Той по принцип може отлично да се оправя сам, но в такъв случай, в такава ситуация, това е много силно стресова ситуация, която заплашва живота и здравето на човек. Така е. И чувам автобуса как тегля. И го чувам как той хвърля телефона. Аз веднага звъня на 112. Първата ми реакция беше да позвъня на 112. Ти мислиш ли, че твоя син по някакъв начин го е... Дали приномо да го е ударил или да му е казал някаква обидна дума? По-скоро се е имало някаква неадекватно задържанието. Но не така? Не, никога. Той не е способен на агресия. По-скоро на автоагресия, да. Да, но по-скоро към себе си. Да обиди човек, да каже нещо, никога. Никога. Той си има все пак и много добри маниери и възпитание. Първо се обадих на 112, след това сетих се, че те имат дежурен диспетчер. Започнах да търся. Преди 2-3 години имахме подобен случай с човек, който трябваше да се качи от Франция. Там имаше разминаване. Пак бяха някакви проблеми с същата компания. Но се оправиха нещата. На другия ден пътува човека. Звъня на диспетчерката. А какво стана цял вечер с сина си? Ами звъня на диспетчерката и казвам, моля ви се, синът ми е аутист. Какво е станало? Не знам, обаче шофьорите са го помислили явно, че... А, да, той ми каза, помислиха ме, че съм наркоман. И звъни диспетчерката на шофьорите, те връщат, нали, обясняват за какво става дума. Аз бях с молбата да се върнат. Все пак не са излязли толкова далече от Варна, защото минават 10-11 минути. Точно на 11-та минута аз говорих с диспетчерката. Не се върнаха и ми казаха успокоително, следващия автобус е в 6:30. И той къде е прекарано? И в това време аз като накарах го да отиде в бензиностанцията, има там моя ВИК, която е 24-часова, и му казах да стои там, полицията ще дойде.
Добре, обаче полицията, те много бързо реагираха. Наистина, Трето районно, искам да благодаря на Трето районно във Варна. Разговаряхме с дежурния офицер няколко пъти. Тоест те са дошли и са го прибрали момчето? Те дойдоха, обаче той вече се беше скрил. Значи това става за секунди. Той просто за миг... Той е спаднал в паника. Той се скри, като му казах, че автобуса няма да дойде. И просто исках да го насоча, да отиде да приспи някъде. И друг път се е случвало. Искам да погледнем и друга част от цялата ситуация. Няма да споменавам името на фирмата. Без значение. Да не ни обвинат после в нещо. Макар, че ей, шофьора. Такова държание не е нито мъжко, нито достойно. Това е... Аз не знам как да го коментирам. Аз съм абсолютно убеден, че твоя син по никакъв начин не е навредил на никого. Дори в някаква степен да е имало неадекватност в поведението му. Извинявайте, ама... Има 112 да се обадят. Не знам. Ще се въздържа от коментар и ще бъда политкоректен малко. Иначе на този шофьор аз лично бих му показвал по някакъв друг начин как се излиза от тези ситуации. Какво каза фирмата след това, когато се обърна към тях? Как продължиха нещата? Това е много интересно за мен, реакцията. Значи през нощта сина ми, когато полицията отишла да го търси, след около половин час той си включи телефона. В този половин час аз не знаех къде и какво става с него. Само се моля, казвам, Господи, в твоите ръце го оставям. Няма на кой друг да разчитам. Полицията не го намери, хората също бяха обезпокоени. После се обажда и вече чувам плисък на вълни и чайки. Той ми каза, че бил на плажа. Само, че не ми каза, че е на плажа, дори и на полиция, защото аз държа двата телефона. Ами имало и нужда да се... Морето го успокоява. Да се успокои момчето ми, да. Обаче имало и друг момент, каза ми, че искал, бил на кей, че искал да скочи във водата, защото никой не го иска, не нужен е, ето отново е отритнат, отново е огорчен. Ето какво може да стане в един миг на... Просто на човек. Разбирам, шофьорите може били са изнервени, може би са идвали от тежък курс. Значи са изнервени, бе, Диана. Всички сме изнервени. Всички сме изнервени. И така, уморени сме, но няма право никой да реагира. Съжалявам, аз ще го кажа вместо тебе, но аз мисля, че трябва да си пълен идиот и абсолютен простак, за да се държиш по този начин. Това е истината за мен. И ще ме интересува какво смята въпросният шофьор. Това е идиотско, нали, да се държиш по този начин. В крайна сметка, като изключим всичко останало, синът имал билет. В крайна сметка той е редовен пътник. Да. Само така да го погледнем и той си е платил. Когато се успокои, аз го накарах да си снима билета. Първо той искал да го хвърли. Казвам, не, запази го, ще ми трябва този билет. Той го снима и ми го прати по WhatsApp. Нали, ако един неадекватен човек, другиран наркоман. Всъщност обяснението на шофьорите на диспетчерката е било, че са го помисли, че е другиран наркоман и че не е имал билет. Което и двете не са верни. Но дори да беше, значи, дори да беше наркоман? Такъв... Я сега пъти тук не засяга нас. Аз като чух и аз това какво и аз скочих и викам как така. И то, всеки един човек, след като не прави проблеми, след като има билет, дори когато е наркоман, това е болен човек, той трябва да му бъде помогнато. Не нямаме право да реагираме по този начин. Аз колко момчета наши съм пращала по Испания, насам натам, предупреждаваме даже шофьорите, че са... имат нужда от помощ. Да. Такива хора и те имат нужда от помощ. И много хора в Европа съдействат. Аз също съм пътувал, уважаеми зрители, в много държави, в различни, с различни маргинални и социални групи, хора, които се нуждаят от различни ситуации. Такова отношение аз не съм срещал до този момент. Не, няма такова нещо. А това, което разбрах от въпросния репортаж е, така чух въпросната фирма, така с една заявка и заплаха за това, че ще съдят. Каква? Това пък какво е? За какво? За съжаление, честа практика в нашата държава е, че жертвата става виновен и съден. Ще ме съдят за клевета и обида. За това, което аз пуснах във Фейсбук, мисля, че всяка една майка, още всеки един човек ще ме разбере. В 4:30, когато не знам детето ми къде, защото поредната вече падна му и батерията. Не знам къде. И аз написах един кратък... Просто вече в миг на болка написах този репортаж. И след това виждам, че съм направила правилната стъпка фактически, защото някои от моите контакти, дори тази жена съм я виждала един единствен път, тя реагира веднага, казва, аз съм от Варна, ще отида, ще намеря детето, къде мога да го намеря. И аз си казах, че съм го насочила ОМП-то да търси и там да бъде, нали, да може да се зареди телефона и да е все пак на светло. И точно така тя го намира в ОМП-то. След това в разговор с следващия вече автобус, качват го в 8 часа автобуса. И той се прибра и това всъщност, нежи цялата нощ за мен беше
минаване през ада и след това на сутринта, на следващия ден, като го посрещнах, вече за мен се отвориха вратите на рая. Те съдят, казват за клевета. Кое е клеветата в случая? Сега какво си написал, какво не си написал, това според мен няма никакво значение. Това бях написала. Шофьор на тази автобусна фирма. Има ли неизпълнение на задължението на тази фирма да отведе от точка А в точка Б пътник, който си е закупил билет? Абсолютно, точно, прав си, точно така е. Има ли такова някакво безмислено, малумно отношение от страна на шофьора? На какво основание? Наркоман, ти си фърлял бопли, бе, шофьоре, да знаеш какъв е този човек? Ти си телепат или може би си пророк, знаеш, той по някакъв начин той го е заплашил да... или не. Няма такова нещо. Не. Къде е клеветата в цяло? Аз не мога да видя. Ами аз не разбрах къде е клеветата, но всъщност клеветата, да, има я. Прав си, има клевета. Само, че той е моя син е оклеветен. Защото те излъгаха, че бил опикан, че бил с ножове, с вилици, с опасни неща и така нататък. Типичната, съжалявам, че ще го кажа, но типичната така българска реакция на ем си виновен, да не кажа една друга дума, ем си така нагъл и нахален в отношението си. Да. Ти имаш опит и с работа с зависими, очевидно, нали, личната ситуация, свързана с синът, ти дава така достатъчно познание, но как стои ситуацията в Европа? Ти си пътувала, видяла си, какво се случва там по принцип, когато има такива ситуации? То не такива ситуации, но какво отношението имат предвид на хората? Сблъсква ли се с такова? Няма нищо общо с това, което се случва тук. Разкажи какво си виждала, какво отношението към сина ти? Моя син пътува много често сам. Значи след като всъщност това нещо, което отвори аутизма, се случи след като той беше на 11 години, след една случка. Разкажи за тази ситуация, ако искаш, разбира се. Не, няма проблем. Значи той беше от 3 годишен, го фърлих в басейна да плува. Той плува. Подготвиха го за Олимпиадата. Той 2012 да плува в Лондон. Плуваха успоредно в басейна в Спартак с Петър Стойчев. Това дете от 3 годишно също така кара колело, кара ски, игра тенис на корт. Това също доста социален. Абсолютно. Като слушах коментара на въпросната фирма, те го описаха като някакъв, нали, се едно е излязъл изпод земята. Какъвто и да е, дори да е малумен, дори да е с много силна степен на дебилност. А той е интелигентно дете. Той учи в момента, той следва. Миналата година, да, в Нов български университет. Каква специално случи? Графичен дизайн. Уважаеми зрители, мислите ли, че един човек, който учи графичен дизайн, е дебил или прост човек? Това е как си го обясняваме това нещо? Той не е на медикаменти. Не. Той не е бил под влиянието на някакви субстанции. Не е бил... как да кажем, нещо да е бил чак толкова афектиран или нещо да е... Не, беше на гости, на наши приятели, той си пътува. Друг път пътува ли по същия пътува начин? Пътува сам, често? Пътува си същата фирма, не веднъж, не два пъти. Си самолети пътува сам, без придружител. Просто той си иска своята автономия. Аз това съм го обучила, научила, тренирала. Да може той да бъде сам, защото аз не знам до кога ще съм до него. Знаете ли колко страшно става, след като ние си отидем родителите с тези деца? Най-често те са отхвърлени, те са често по улиците, клошарите, които се говорят сами, които наистина са опикани и така нататък, защото вече наистина не им пука за света. Света ги отхвърля. Те са паднали на такова ниво, но в което няма как да... Моя син преживя, да се върна пак, само извинявай, добре, на това, че беше на 11 години и половина, когато се качи от любопитство детско на една цистерна изоставена. Всъщност, както е пътническия перон, тя не е съвсем изоставена, защото е буквално на 2-3 метра на червен бряг на гарата, той се качва. В това време пускат контактната мрежа и през него минава 27 000 волта ток. Wow. И този човек е жив. Наистина това е от пепелта възкръсна. 27 000 волта. 72% изгаряне. Аз лично не съм чувал такъв случай. Няма такъв случай, да. Той света е... сигурно е някаква такава рядкост. Няма цистерната, имаше такива дупки отгоре до долу. Знаеш, мазутените цистерни някога, какви бе така, два пръста ламарина стоманена. Тоест, искаш да кажеш, че малко това му състояние е придобито следствие от тази ситуация. По-скоро от обойките, защото те направиха много пластики, много операции, над 10 операции, пълни обойки, анестезията знаеш какво е. Това си е наркотик. Това си е една такава смърт, малка смърт. Ти си почти до границата на смъртта. Да. Това е малко дете, той е малък мозък. На какво е бил подложен, не знам. И въпреки всичко, той си завърши образованието
Да, започнаха някакви така социални смущения. Поради тази причина аз го заведох. Аз го заведох на Свети Никола. Там го диагностицираха, че с този синдром на Аспергер. Mm-hmm. Всъщност Аспергер е бил Айнщайн. Аспергер са били много учени и хора, които са допринесли толкова много за света и за развитието на света. Така че да отхвърляме тези хора, независимо, че моя син е с Аспергер, може да бъде и по-дълбок аутист, може да бъде с синдром на Даун, може да бъде с много други неща. Дори и нашите момчета, наркозависимите... Не се опитвай да омаловажаваш ситуацията. Ти, понеже си интелигентен човек, така и възпитан човек, и се опитваш да го представиш, според мен, по един малко по-такъв начин. Не, ние не трябва да мълчим, изобщо не трябва да допускаме такова отношение и към аутисти, и към зависими, към и към никой, към нито един човек. В крайна сметка, ако ние имаме и някаква елементарна идея за социалност в тази държава, нали, къде сме? В кое сме? Мисля, че как някой... може да си позволи един шофьор да псува човек, който... Това е някой ненормално. Някой по-умен от мен го беше казал, че мерилото не на нация за хуманност се състои в отношението и към различните и хората в нужда. Абсолютно съм съгласен. И за това съм посветила живота си да помагам на нашите момчета, които са хора в нужда и момичета, както и на... Сега в момента направих... Всъщност, аз извлякох от лимона лимонада. Тази седмица регистрирах асоциация, няма сега да казвам още името, регистрирах фундация, регистрирах точно за работа с такива младежи. Защото имат дневни центрове, има хора, които работят добре с тях. Обаче те къде се реализират? Никой не ги назначава на работа. Моя син толкова искаше да си намери работа. Той живя 7 месеца само в Бургас. Ще ти разкажа едно мое така откритие през годините. Нали, имал съм възможност да пътувам в редица такива европейски, западноевропейски държави. И така, първото нещо, което ми направи впечатление, примерно в Англия или в Холандия, Данията, за този вид държави говоря, виждах адски много аутисти по улиците или хора с увреждания, или... И си казвах, абе, тия нации, викам, да не са нещо, да има просто повече проценти от този вид хора. Не, знаеш какъв е отговор? Ние тук ги крием. Това е старо наследство. Това е от проблем. Миналото, тоталитарното ни минало, далеч от очите, в гората. Именно. Ти знаеш как ни бутаха и нас, аз и вас. Мисля, как че точно за това отношение става просто. Един... Аре, бе, ти тук сега си някакъв по-различен. Слагах в един буркан с надпис, затворен там далеч от очите. Не. Не става така. Те са сред нас и все повече аутисти ще се раждат. Значи, ако преди... Аз доста материали съм изчела. Колко аутистите има в България? Ами сега, не знам за България, но в световен мащаб на 10 000 души се раждат 62 аутисти. А докато преди 10-на години, 10-15 години, са били 3 на 10 000. Тоест, тенденцията... Аз живях в Швеция, знам за какво говориш. Там действително била съм в такова училище, да. Защото там специализирах такава... След дипломна, след магистратура там. Да. Не знам точно как се водеше мастер. Специализация. Да, okay. Беше точно за деца с специални образователни потребности и то с аутисти. Аз за пръв път там се сблъсках с този термин аутизъм. Защото в България го нямаше това нещо. Беше непознато. Следвайки моята магистратура като клиничен социален работник, аз съм посещавал центрове за аутисти, тези, които са в България. Аз познавам и повечето, нали, действащи центрове. Имам поглед върху тази сфера. Аз ти благодаря изключително много за този разговор. Ще продължим да следиме, както и дейността, свързана с зависими аутисти. Винаги си добре дошла в студиото. Благодаря. Пожелавам ти успех. Ние, уважаеми зрители, ще продължим с следващият гост в нашата рубрика Крими. И така, както обявих в анонса, моят трети гост за тази вечер ще бъде господин Стефан Бакалов. Здравейте, добър вечер. Добър вечер. Добре сте дошли. Добре заварени. Предварително обявената тема, новите дроги, синтетични дроги, трафик. Аз не веднъж и не само в това предаване и до през годините, като така публично говорене, съм засягал много пъти тази тема. От гледна точка на рехабилитацията. От гледна точка на хората, които в крайна сметка стигат до нас като последствия от подобен вид употреба. Разбира се, чета докладите на Държавния департамент, чета Европейския мониторингов център. Така обсъждаме и разменяме информация като неправителствени организации. И ние знаем, че отдавна профила на зависимите хора в България не е този, който беше преди 10-15-20 години. Ренесансови наркотици, хероин, кокаин,
Може би, нали, има, сега вие ще кажете как, каква е ситуацията, но не в такава степен. Има един наплив в последните 2-3 години. Ние го забелязваме в нашата работа. Идват хора на по 17-18 години с изразен вече проблем към синтетики. Всякакви форми. Амфетамини, пико, метамфетамини, дизайнерски дроги, екстазита, дори производни, които аз вече даже не им знам и имената. Всякакви аналози и така нататък. Това е някаква световна тенденция ли? Или се случва само тук в България? Каква е ситуацията? Да започнем от там, в тази насока. Това е така световен глобален феномен, не е изолирано явление само в България. Експанзията на новите синтетични наркотици започна между 2007-2008 година. Специално в България това нещо се случи в началото на 2010 година. За нас това беше така една сериозна новост, която първите 2-3 месеца не знаехме как да реагираме и всичко, което намирахме, беше страшно непознато за нас. Разбира се, тези нови синтетични наркотици, както и вие споменахте, те са страшно много на брой. Към момента са повече от 2500 вида. Толкова много? Да. Това са амфетаминоподобни наркотици, нови синтетични наркотици, тъй като става въпрос за чиста синтетика. Това, което е страшното при тях е, че освен, че са много на вид, те са така наподобяват и имитират всички познати до сега наркотични вещества, като хероин, кокаин, ЛСД, амфетамини, в пъти по-евтини и по-силни. За пример, само мога да ви дам за един синтетичен опиоид фентанил, който е 240 пъти по-силен от хероин. Много по-евтин и много по-смъртоносен. Да, много по-смъртоносен. Има, разбира се, заместители на амфетамини, на ЛСД. Има един синтетичен кантикатинон, който е алфа-ПВП. Наричат го флака, от който хората, които употребяват този вид наркотик, се зомбират. Самото им състояние наподобява изцяло състоянието на зомби. Тоест този ефект, аз така, доколкото аз знам, е някаква комбинация между вдигащ и халюциногенен ефект едновременно. И... Ами да, изключва всякакви рецептори и човек става неадекватен. Да. А, неадекватен изобщо. Изключително агресивни, изключително силни физически. Специално употребата на нови синтетични наркотици в България, да, наистина нараства, но на фона на това, което се случва в по-силно развитите държави, не е толкова тревожен. Лошото е, че това, освен, че настояще е употребата на тези... Не е тревожен от гледна точка на количеството, не е тревожен от гледна точка на... Да, защото той присъства тук. Факт е, вече 6-7 година новите синтетични наркотици са и в България. Но не са толкова масово употребявани, както се употребява като процент от Западна Европа. Западна Европа. А тенденцията каква е? Защото това е бъдещето. Ние забелязваме, за съжаление. Да. Покачване. Да. Това е бъдещето. Няма така. Как наркотици, които са по-евтини, много по-достъпни, с широк спектър, по-лесно може да се поръчват по интернет. Все пак в днешно време всички марки... Разкажете за една такава схема. Аз знам за една, две, три нали, начини, така съм чул, но все пак това ще бъде любопитно за нашите зрители. Как се случва? Не, че ще им предадем урок сега, как да си го поръчат. То няма нужда. Да. В края на краищата интернет е достъпен за всеки. Как се случва? Как това, под формата това, на някакви което... други търговски имена или добавки се поръчват? Ами някакви? Не, не. Или директно си поръчват? В сайтовете, които се продават наркотични вещества, те са към момента повече от 700 уебсайта, през които може да си поръчаш най-различни видове наркотични вещества и предимно новите синтетични наркотици. Там се продават със самите им наименования. Дори не се крият. Да, най-различни видове за доставки. Там е описано как става доставката. Килото синтетичен канабиноид, да кажем, е между 1000 и 1800 долара. Вау. 1 килограм. Като тук... Или, на пазарна цена колко могат да ами, изкарат? Пазарна цена от 1 килограм се правят 10 000 дози. Една доза от порядъка на 30-40 лева. Сериозна доста печалба. Сериозна печалба. Но тук става въпрос за чисто пазарен механизъм. Колкото е по-ефтин и по-залят пазара с такъв тип наркотични вещества, те са толкова и по-достъпни.
те сигурно са и нискокачествени. Зависи и за какво става въпрос, но те са много силни. Не знам дали са качествени, защото в случая качеството не е означение, като става въпрос за отрова. Но са много силни, изключително силни. Да, имам предвид, че все пак, за разлика от класическите дроги, при които има все пак някакъв натурален компонент, нали, кокаин, хлорин, тук изцяло всичко е синтетик. Изцяло е синтетик. Псевдоефедрин ли е основата на... Не, или... не е основата псевдоефедрин. Тук става въпрос за друг тип формули. Псевдоефедрина се използва за, знаете, за като прекурсор за метамфетамини, за производство на метамфетамини и амфетамин. Тук е малко по-различна, са по-различни формулите. Но понеже споменахме цената на синтетичните наркотици, в момента дори цената на кокаин в Латинска Америка също е много спаднала. Ако преди години това беше... Това го споделихте в предварително. Да, между 2800 и 3000 долара килограма в Бразилия, сега е 1000-1100 долара килограма в Бразилия. Знаете цената каква е тук това на кокаин? Това на какво се дължи? Свърхпроизводство, имам прекалено много хора, които произвеждат. Да, значи последните така данни са за около произведени 900 тона кокаин. Но пък това е един от най-залавяните наркотици, тъй като годишно се произвеждат между 600 и 900 тона, пък залавянето на кокаин в световен мащаб е около 600 тона, около 500 тона. Чух една версия на обяснение за това, което обяснява цената всъщност, че класическата технология, която включва, нали, бензин, допълнителни неща и малко повече време, нали, както 70-80-те години в класическия вариант, нали, са го газили с крака. Да. Сега поради това да избегнат, да кажем, хвърчащите самолети на Дея, които се пак следят отгоре, какво се случва, мислят нови начини за по-бързо извличане на метил, екогинта, бензоин, метил, екогинта. Да, използват нови формули, но това, което така последен ноу-хау е, че самото производство на кокаин се извършва вече в Бразилия. Повече от колкото. Значи боливийски и перуански кокаин се изнася за, по-точно суров продукт се изнася за Бразилия и там се преработва и се прави. Оттам, разбира се, Бразилия е така доста комуникативна държава и имат добри връзки с цял свят. Азия, Африка и Европа. Чисто като статистика, кои са най-честите субстанции, които залавят? Имам предвид, коя субстанция бележи най-често опит за. Мога за да ви кажа предимно за летище София, за където все пак аз отговарям относно борбата с наркотрафика. Логично е, все пак става въпрос за въздушен трафик. Най-често залавяме кокаини и синтетични наркотици. Канабис и хероин, те са така продукт на съвсем друг тип трафик. Mm-hmm. Специално трафика на хероин, знаете, че е ориентиран по сухопътен транспорт. Канабиса и марихуаната вече не се трафикират чак толкова много, тъй като почти няма държава, която да не произвежда канабис. Да, логично, да. Да, независимо, че продължаваме да имаме доста големи разкрития на канабис по сухопътните ни граници. Добре, за мен примерно интересно, предполагам за нашите зрители, как се случва самото пренасене. Нали, всички знаем за някакви класически начини, това да се гълтат презервативи. Нали, този. Да. Аз съм чувал за така варианти в лаптопа отдолу под... Нали, всякакви са възможни варианти, но как се случва реално? Разкажете ни един-два случая, такива интересни. Да, вижте, самите наркотрафиканти се стремят да бъдат много изобретателни. Разбира се, не винаги успяват, тъй като в края на краищата, където има някакво разкритие по света на някакъв вид наркотик, начина по който е извършено укритието се разпраща по всичките летища. В рамките на 2-3 часа всички научаваме какво се е случило. Да. Новите технологии се използват и от нас, не само от наркотрафикантите. Така че много трудно нещо, което се е случило някъде заловено, остава тайна за останалите летища. Преди 10-15 години трябваше доста време, за да се разбере. Разбира се, споменахте за тъй наречените гълтачи, които поглъщат кокаин. Това е патент на нигерийските групи и на колумбийските групировки. По-големият проблем при този вид трафик е, когато се използват няколко куриера едновременно. Това нигерийците го наричат shotgun approach.
използват 10-20 куриери на един полет, които са погълнали наркотик, тъй като знаят, че... За по-голяма част... Да, тъй като знаят, че капацитета на митническите служители при задържане на 1, 2 или 3 куриери се изчерпва. Ще хванат 5-6, но другите ще минат. Ами, максимум 5, доста е трудно да се хванат 5 едновременно, тъй като се изисква доста така допълнителна работа по обезпечаване и разпити. Въпросните кучета, които аз съм виждал в други държави, които се обучат, могат ли да надушат погълната? Ами вижте... Или това е вече твърде сложно? По принцип не би трябвало да могат, но имало е случаи, в които кучетата реагират. Да, кучетата реагират. Това, разбира се, е доста дълга тема и е сложна за обяснение, но има случаи такива, в които реагират самите кучета. Разбира се, наркотрафикантите, които поглъщат кокаин, в днешно време използват и друг тип схеми, тъй като знаете, че когато бъде изследван с рентген човешкото тяло, когато си погълнал капсули, се вижда. Но последните години започнаха да поглъщат течен кокаин, който когато се използва рентгенова снимка, не се вижда. Не се вижда или се вижда съвсем така по... изглежда наподобявайки фекалии, които са в човешкия организъм. Така че това е една от така изобретенията им и те не стоят с кръстени ръце, използват всякакви схеми. Тоест, тази класика все още си е актуална. Всички възможни методи за трафикиране на наркотици, тъй като знаете, че това наистина е скъпо удоволствие. Да го погледнем малко от гледна точка на така по-глобалната визия. България част ли е от световния наркотрафик? Защото имам предвид преминаваща зона. Нали? Това е някаква публична тайна. Ние сме на кръстопът от няколко места. От Гърция за към Западна Европа, от Турция за към Западна Европа. И обратно, разбира се. Да, чисто географски, разбира се, тук сте прав. България няма как да избегне това, че се намира за добро или за зло. На пътя на балканския път на хероин, който, разбира се, в момента има много разклонения. Той не преминава само през България, той преминава през Гърция, по море стига до Италия, нагоре се разклонява до Русия, Грузия, становете, държавите станови и влиза през източната част на Европа за консумация в Европа. Така че той в момента има последните 4-5 години придоби страшно много разклонения този балкански път. Ако преди години основната част на балканския път преминаваше през България, сега вече не е така, тъй като знаете, че ние така последните 10-15 години вложихме доста усилия, говоря митническата администрация, както и разбира се и колегите от МВР, специално на южната граница. Този трафик по един или друг начин, разбира се, е пренасочен и в момента има около 6-7 разклонения на балкански път. Като цяло, разбира се, що се отнася до големите потоци на трафик на различните видове наркотици и най-вече с синтетиката и с кокаина, лично аз смятам, че не сме кой знае какво на стратегическо място. Тъй като в момента има около 30 държави, които произвеждат синтетични наркотици в света, включително на амфетамини. Кои са водещите? Китай? Китай, разбира се, е водещ. В Европа има няколко 4-5 държави, които произвеждат синтетика. Това са предимно северни държави. Холандия, Белгия, Чехия, Полша. Това са държави, които така доста, специално на пазара на метамфетамини и амфетамини, са много силни. В един от коментарите си, Фабиано, известна фигура италианска и не само като журналист, но и като човек, който има отношение, мен лично това, което ми е направило впечатление, той казва: от десетилетия италианската мафия комуникира много добре с трафика, идващ от България. Тоест, ако някога някой предлагаше най-добра цена на кокаина, то това бяха именно българите. Това са цитирани негови думи. Това, разбира се, може да е плод на неговата художествена измислица или има все пак някакви допирни точки с истината. Откъде идва такова говорене? Да, може би има известна доза истина, тъй като в момента трафика и търговията на наркотични вещества в Италия, Испания и Холандия извършва от няколко групи. Една от тези групи са българските групи. И това не е тайна за никой. Тече едно така емблематично дело в момента. Няма да споменаваме, но цялата общественост е свидетел. Италия, Испания и Холандия. Знаете, че там има страшно много българи, които се издържат от най-различен бизнес.
Търгува се с трафик на, предимно трафик на хашиш, кокаин. Испания е трафик на хашиш и кокаин, да. Докато за Холандия е предимно кокаин. Така че, но далеч съм аз от тези така, теории, че всичко се движи и дирижира от българи. Напротив. Едва ли е така, да. Доста силни групировки от различни държави има по целия свят, включително започне руски, китайски, да не говорим за нигерийските, за латиноамериканските. Няма как такъв бизнес в кавички, нали? Но все пак бизнес да остане незабелязан, от която и да е престъпна организация. Да, и най-вече явленията, свързани с наркотероризма. Това също така не би трябва да остава какво, на страна. Какво имате предвид? Ами става въпрос... Да, това е... Предполагам, че доста хора вече са запознати с това нещо. Става въпрос за терористични групировки, които от години търгуват с наркотици. Като се започна от Хизбула, мине се през Боко Харам, Ал-Шабаб в Сомалия, Сияйната пътека в Перу, ФАРК в Колумбия, в Миянмар. Знаете, че там също има така една марксистка армия, която държи трафика на хероин. Общо взето... Марксистка, мислех, че вече са си от... Ами, не, в историята. Хората имат някакви утопични възгледи, най-вероятно. Но тук става въпрос за преката връзка между пари, тероризъм и наркотици. Тоест наркотиците се използват като размен на монета в... Не, спонсорират тяхните псевдопартизански или така терористични движения. Да, имаше някъде из... и сайтовете, и такава информация, че от България към ислямска държава отиват амфетамини. Нали, това, имаше такава информация. Сега, да, не коментирам дали е вярно или не. Мога да ви кажа няколко неща по този въпрос. Кажете, това ще бъде специално интересно. За ислямска държава. Разбира се, ние се базираме на разнователна информация, идваща от други служби. Ислямска държава се знае, че търгува с Каптагон. В момента от 2014 година всичките големи производства на Каптагон са изнесени в Ливан и в Сирия, в долината Бека, където Хизбула и Ислямска държава доста добре си партнират с сцената. Независимо, че на сцената има нещо доста по-различно. Даже мога да цитирам и шефа на Федералната служба за контрол на наркотиците на Русия, който казва, че Ислямска държава търгува с наркотици на стойност 150 милиарда долара и специално за хероин и каптагон. И това нещо, разбира се, не е случайно. Така че доста служби имат информация по света за тези преки връзки. Добре, преди края на нашето предаване, все пак да разкажете и за тази ваша инициатива, свързана с децата. Мене лично това така много ме впечатли. И заради своя социален ефект, но и чисто образователен ефект. Каква е тази инициатива? От кога се случва и каква е целта на... Да, аз благодаря за този въпрос, защото за нас това наистина е доста сериозна кауза. Може би вече 16 или 17 години с колеги от моя екип се срещаме с деца от различни училища, където извършваме най-различни демонстрации, показваме им, опитваме се да им покажем от една страна най-опасностите от употребата на наркотици, от друга страна да им покажем колко е интересна нашата работа. Последните 4-5 години така тази инициатива набра доста сериозна подкрепа и към момента всеки месец имаме по 3-4 училища, в които извършваме доста големи демонстрации. Сега имаме в момента имаме 9 заявки от училища. За демонстрации и лично аз смятам, че е крайно време да се обърне малко повече внимание и на превенцията. Не е достатъчно само да се залагат наркотици, трябва да се работи с децата. Абсолютно съм съгласен и тук в тази част нашата организация, въобще нашата концепция и философия за нещата изцяло съвпада с вашия възглед. Това, което мен ме спечели, е чисто игровия момент, който всички сме наясно, че за да бъде интересно на едни подрастващи, трябва да бъде показано като игра. Да. Кое така ги заинтригува? От кое им става интересно в цялата тази... Да, интересно ме. Те задават страшно много въпроси и невероятни въпроси, които дори не ми е минало през акъл, че могат да зададат. Наистина, всичко, което за тях е така... което е интересно, ние се стремим да им го покажем и да им насочим интереса на там.
Естествено, че когато се появи нашето куче, това така предизвика най-голям фурор, защото повечето деца... Това е обучено куче, специално. Да, това е специално обучено куче. В нашата школа е обучавано и общо взето ние имаме три кучета, които използваме, но доста често е едно от най-доброто ни куче с най-добри разкрити, разбира се, го водиме, което е доста така интересно за децата. Демонстрациите, в които им показваме как да се предпазват от нападения с нож, с пистолет, ако ги нападнат по улицата, дилъри и така нататък. Това също е интересно. Искат всички да се включат. Стараваме се, вкарваме постоянно нови и нови демонстрации, които да им заангажират интереса на децата. Окей. Така, един въпрос към финала на нашия разговор. Какво смятате, че е необходимо от тук нататък, за да се подобрява и вашата работа, и като цяло политиката по отношение на тези неща? Смятате, че има нужда от нещо допълнително, което трябва да прави държавата? В крайна сметка в света има две политики, нали, които се водят по линия на наркотиците. Demand policy и supply policy. Да, да. Намаляване на предлагане, намаляване на търсенето. Те трябва да работят заедно. Но все пак, какво е нужно според вас като специалист, като човек толкова години с сериозен опит зад гърба си? Ами аз преди малко ви споменах, разбира се, че не е достатъчно само да има така инвестиране в борбата с наркотрафика, чисто контролната дейност. Превенцията е изключително важна, тъй като там наистина малко сме длъжници на специално на децата. Но много е трудно в рамките така на няколко минути да ви кажа какво е необходимо. Разбира се, ние ще продължим този разговор за напред и ще разглеждаме темата детайлно. Общо взето, всяка една политика се нуждае от апгрейдване, най-меко казано, и постоянно вкарване на нови и нови така адаптивни, както законодателни мерки, така и чисто инициативи стратегически. Да. Така че определено се нуждаеме все още от адаптиране. Аз благодаря за този разговор. Аз мисля, че основата на съдействие от страна на институциите и неправителствения сектор е задължително. Така че аз ще ви каня и занапред. Ще следим тази тема, ще я разглеждаме в детайли. Благодаря ви за това участие. Благодаря, с удоволствие. На вас, уважаеми зрители, пожелавам хубава вечер. Останете с програмата на телевизия СКАТ. Довиждане, до следващия път.